Аде, започнах. А да, спусни се. Аде. Започнах в начало, че без такова спрях. Ето се май не. Не можах да се задържа. Ето аз мога да се задържа. Нищо. Нали аз първи успях да се спусна. Нали аз първи успях да такова. В смисъл, ти беше първ да се спуснеш, ама аз бях успял първи да се задържа. Де са? Напредна. Задна везна. Чай, снимай малко, чай на пауза. Аре, започнах. Давай. А те. Просто ми каля на задна везна. Дай сега само, няма да се превъртаме, ще такова ще се държи. Не. Да, чай да спра на пауза. Ами да. Мачето тук добре се вижда. Нали, те ще го виждат по-добре, ама просто ние не го виждаме добре. О, как ми се пикай. Дай по-бързо, ще ми се пикай. Нали знаеш, че на тях изглежда си едно показваш палец надолу. Сега ще ти дам палец надолу, да знаеш. Базикам се.